Един богат търговец разбрал, че в съседното градче живее много мъдър човек. И понеже всички знатни хора го посещавали, решил и той да го направи. Пристигнал на местото, но видял, че там има много хора. И трябвало да чака цели 2 дни, за да се срещне с мъдреца. Накрая успял да влезе в къщата му. И видял, че той живее много скромно. Нямало почти никаква покъшнина. Затова, когато видял мъдреца, го попитал: "Вие сте така популярен и успешен човек, но къде са всичките ви вещи?" Мъдреца го попитал: "А къде са вашите?" Търговец отговорил: "Аз само минавам от тук и съм за малко." Усмихнал се мъдреца и казал: "Аз също." Да не забравяйте, че всички ние само минаваме от тук и сме за малко. Не се затрупвай с прекалено много излишни вещи. И без той не може да ги вземеш. Там, къде отиваме, само душата със себе си може да вземеш.